Изхвърлянето на храна е голям проблем, който засяга не само Европейския съюз, но и целия свят. Годишно страните в Европейския съюз изхвърлят тонове хранителен отпадък, следствие на неадекватно съхранение и разхищение на храната и липса на знание от страна на домакинствата как да оползотворяват отпадъците. Изхвърлянето и гниенето на храна увеличава количеството на един от парниковите газове в атмосферата – метана, който е по-вреден дори и от въглеродния диоксид. Ето как да се справим с този проблем. Единият вариант е чрез даряване на остатъчната храна от ресторанти и хотели на различни инициативи, подпомагащи социално слабите. Въпреки това, има един много ефективен начин, с който не всеки от нас е запознат – компостирането. Компостирането представлява разграждане на хранителните отпадъци, като например неядливите части на растенията, но в него могат да се включат картонени кори от яйца, хартиени пакетчета от чай, както окосена трева и опадали листа. При разграждането им се получава въглероден диоксид. Европейци, днес ядохте ли плодове? Ако да, къде изхвърлихте обелките? Сигурно при другите отпадъци. Не правете така! Ние с нашия екип ще ви покажем как се прави. Как може да си направите сами компост? За да си направите сами компост, се нуждаете от два вида главни съставки, а именно зелени съставки, съдържащи азот, като тревата, и кафяви съставки, като листата, съдържащи въглерод. Трябва да ги умешате добре, горе-долу 50 на 50, и трябва да добавите пръст, която да забърза процесът. Също така, трябва да имате два съда. Единият съд с дупка, за да може, когато поливате компостът, да изтича водата. И втори съд, който да се съхранява. С това видео целим да насочим вниманието към проблема за изхвърлянето на храна в Европейския съюз. Показваме ви какво трябва да се направи и какъв е ключът към решението на този проблем. Всичко е във вашите ръце. Действайте, помогнете не пряко на нас, а на вас самите и на околната среда. Защото заедно можем да постигнем всичко.